Добре дошли в изложбата «Жената в община Ботевград преди 100 години и сега». Това е търсенето, погледът, емоцията на фотографа Радослав Маринов. И началото е споменът от детството. Снимка от 70-те, а може би от 60-те години на миналия век. Сред жените на полето са двете баби на фотографа – Райна и Радка. Той лично не знае кой е правил снимката, но освен документ за времето, жените са символ на детството. На онова детство с дух на свобода, с мирис на зелена трева и на най-вкусните домати от градината на баба. Сега от ръцете на баба е марка, етикет, но за поколението на сегашните възрастни това е най-вкусната част от живота. О, животът! Ето следващите снимки. Родилното отделение на Ботевградската болница. 60-те години на миналия век. 6 бебета на една снимка. 2024 година. Мястото е същото, бебето е едно. Демографската криза – доказателство в 2 фотографии. И още едно сравнение. Аптека в Ботевград. Миналия век и сега. Обстановката не се е променила драстично, но за сметка на това, броят на лекарствата, добавките, рекламите увеличили са се 100-кратно. Но жените, 8 март, красотата, доказателството, че в Ботевград е имало модни шивачки в някогашното ДПУ Христо Ботев. И уникална снимка. Запечатала е женско рали по повод 8 март. Да, имало е в Ботевград такава надпревара, състезание с варшави и москвичи. А децата винаги са лъчезарни, независимо от времето и мястото. И учителката винаги е всеотдайна, обичаща и даваща. Разлика почти няма. Модерната ботевградчанка. Високите технологии в миналия век, полупроводници, интегрални схеми. Микроелектроника, историята на Ботевград, но и днешното настояще. Шивачки, някога в Ботевград и единствената останала фирма в региона сега, във Врачеш. Професия плетачки на дамаджани. Безвъзвратно отминало време. Времето, когато познавахме единствено вкуса на лимонадата. А тя се е произвеждала и тук. Последният спомен е от Врачеш. А това са мъжките момичета на Ботевград. Работничките в автобусостроителния завод Чавдар. Наравно с мъжете. Една снимка, която може да каже повече от 1000 думи. И няма нищо по-голямо от хляба. Днес рядко, но все пак съществуват малки пекарни, където заместват тестото ръчно. Следващата черно-бяла снимка е от някогашното предприятие Родопа и сегашните им наследници в Ботевград. Частно предприятие за производство на колбаси. Традицията е още жива и, както се казва, открийте приликите и разликите. И ягодовите полета на Ботевградско. Малцина вече си спомнят, че в Трудовец, а и в други села са се отглеждали ягоди. Много ягоди. Сега внуците на тези жени заминават на Горбет да берат ягоди, но в Англия. А оранжериите все пак не са изчезнали съвсем. В Трудовец днес е една от най-големите. Тези архивни снимки ни показват друго минало. Времето на Булгарплод. Времето, когато България изнасяше плодове и зеленчуци за цяла Европа.
А в Ботевград е имало и люпилня. Днес даже думата е изчезнала от речника ни и трябва да я обясним. Място, където се люпят малки пиленца. Професия доячка. Някога и сега. Кравата е останала една, а доячът е мъж. И гроздоберачки, и пълните каруци с грозде, основният транспорт на полето. Днес са останали само имената на местностите – лозята. Черно-бяла снимка от овцеферма. Няма информация в кое от селата е правена, но би могло да е навсякъде. Днешната е от Липница. Овощни градини, зеленчукови градини. Жените са били основната работна ръка в селското стопанство. И не само, както се вижда от снимките от миналия век. Всъщност, това бе и времето на така наречените бригади, когато и децата и студентите помагаха в селското стопанство. Някои даже и с ентусиазъм, ако съдим по лицата на снимката. А това е пионерският лагер на Стубеля. Сградата отдавна я няма. Днес съществува само като детски спомен за някои ботевградчани. Спрете се пред тази снимка. Жени мазачи в строителна бригада. Такова нещо днес просто няма къде да видите. И бъчварите на Врачеш. Някога и сега. Занаятът е жив. Впрочем, ето една професия, в която няма жени. Поне не откриваме на нито една от старите снимки. Фотографът не е намерил и днес. Градският универсален магазин в Ботевград. Огромен по площ. Гордостта на социалистическия Ботевград. Днес магазинът пак е пълен със стоки. Внос от Китай. А собственикът се казва Сейфе Арегай от Етиопия. Следващата снимка може би е направена в кулинарния комбинат или, както беше по-известен, майка кухня. Някога в речника на българите имало такова понятие. Днес звучи направо странно. Но професията на готвачите, разбира се, я има и става все по-престижна. А ние вече знаем, че освен готвач има и шеф-готвач и мастер-шеф. И сега любимата снимка на автора на изложбата Радослав Маринов. Работници на ВиК в Ботевград. Някога и сега. 100% покриване на трудовата ситуация по полагане на нова канализация. И последната снимка от изложбата. Служителите на Българска народна банка в Ботевград. Снимани пред стълбата на сградата. Днешната снимка е на същото място. А в сградата се намира една от многото банки в Ботевград. Всъщност, изложбата има емоционален завършек за фотографа Радослав Маринов. На първата снимка видяхме неговите две баби, на последната черно-бяла снимка е майка му, дългогодишна служителка в БНБ. А на днешната е брат му, който също е банков служител. Тази изложба е търсенето, погледът, емоцията на фотографа Радослав Маринов. Останалото ще го видите вие.